Номер 3. Габриела Бъкстън от Англия с песента Alive. Аплодирайте я! Номер 4. Йоана Палешникова от Пазарджик и песента «Неделна магия». Помогни, дай назад!
всичко е наред, никой не ме нервира. Баба ми в интернет от утринта сърфира. Вместо нея готвя аз ця шоколадна супа. Второ шоколад и прас, тауната купа. Аз с баба у дома, у дома. Следващият номер 5. Васил Петров от Разград и песента It's My Life. This song for broken hearted. My life, my heart is like an old dead highway.
Sit there for a good view.